Готово. Рабадундеро. Батути, честити юбилей. Искам да те върна през 2012 година, когато се запознах с теб. Бяхме първи курс и така имах щастието да съм в един блок с теб в Студентски град, в 8-ми блок. Тогава в лобито, ако сещаш, правихме различни звукозаписи, които бяха адски смешни и сме се смяли много часове на едно и също нещо. Тогава беше много забавно. За съжаление обаче нещо ги изгубихме. Не знам какво стана с тях, мисля, че бяха на твоя телефон, който го изгуби. След това, след няколко дни по-късно си взе нов телефон, който и не го изгуби. Тогава беше разочаровал тати, че си малко безотговорен, но няма проблем. Спомням си как сутрините ходихме на лекции, в които нищо не разбирахме, но след това ядахме в Антака пилета и бяха много така вкуснички. Вече си женен с прекрасна съпруга, прекрасно дете, Никчо. Искам да ти кажа, че си много красив, много интелигентен и че с теб мога да си говоря на всякакви теми. Винаги си усмихнат и позитивен. И нещо, което виждам в теб е, че ти имаш много голям потенциал и знам, че ти го знаеш. Давай смело напред, за да изпълниш най-големите си мечти. Аз съм до теб. Мишак, честит рожден ден, няма чакай. Така, стига подготовка, сега слушаш от всички. Пожелание, ай кълнец, идвай. Степен. Чакай ме, не съм се подготвил още. Давай. Мишоне, честит празник, честит юбилей. Пожелавам ти да си здрав и след следващия юбилей, там когато решиш да го празнуваш, най-накрая да си формирал този желан от тебе футболен отбор. Да сме здрави, да може да играем и така пак пасчета АО, задни ножици, знаеш как е, брат. Айде, жив и здрав. Това акордеон сме го викнали специално да се чува. Честит рожден ден, Мишони. Пожелавам ти следващите години да имаш много такива на раменете. В принцип е малко по-усмихната. То празненство си направил за рождения си ден, даже прилича малко на сватба, толкова много хора си събрал. Да си слушате с мимето, да се обичате и тя да продължава да се грижи за тебе. Честит рожден ден, Мише, жив и здрав. Още няколко такива юбилеи ти пожелавам да празнуваш, да слушаш жената и да подкрепиш и помагаш в израстването на децата. Честит празник! Айде бе, Дака, по-бързо, айде, давай, айде. Мишони, честит рожден ден, жив и здрав, всичко най-хубаво, крав и прав, успехи, само нагоре, да те слуша жената, да слуша децата и още тройно повече деца. Айде, на здраве! С тази лежерна стъпка изминаха 30 години от живота на Михаил Панайотов. Спомням се здраве, щастие, едно прекрасно семейство, много успехи. И Мишо, както хората са казали, бързай бавно. Умееш го перфектно, а аз те разбирам най-добре в бързането бавно. Сега ще си пожелавам нещо в вид на предизвикателство. Здрасти, Даш, първо честит рожден ден, да си жив и здрав, много щастие, късмет, успехи и да се спомня нещо за предизвикателство, понеже много обичаш да скачаш от високи скали. Не настръхвай, набързо няма басейн, така че няма да скачаш от скала, но друго, където обичаш е да ходиш по такива места, с лостове. Затова имам едно предизвикателство към тебе, да паднеш за бързи 10 трици опори. Аз не мога да покажа в момента как става, но мога да карам с малкия. Нещо такова. Само че по 10. Мише, здравей, честит рожден ден, бъди жив и здрав, все така щастлив и обгрижен от мимето и обграден с любими хора. Мишондърс, като гледаме това, вече най-трудното е минало. Чул си ми конската реч, затова няма да се повтарям. Ти си един от най-близките ми приятели, обичам те, уважавам те и се надявам приятелството ни да продължи по този начин за много дълги години напред. Имаш едно прекрасно семейство, желая ви здраве, щастие и само хубави моменти. А на теб лично пожелавам до 40 годишната ти възраст да успееш да ме победиш поне веднъж на баскетбол. Целувки и на здраве! Честит рожден ден, Мише, и честита сватба! Поздравяваме те сърдечно
за твоя избор на това прекрасно момиче Мария. Не мога да не се върна назад в момента, когато ти се дипломираше в Ромео Ролан. Един от твоите преподаватели ти пожела със сърце и воля на спортист да станеш отличен програмист. Това сега е факт. Пожелавам ти с този ентусиазъм, с тази самодисциплина и целеустременост да постигнеш още повече, заедно с Мария. Честит рожден ден и от мен, бъди здрав и много щастлив с прекрасното си семейство и продължавай да следваш мечтите си. Понякога се получава, понякога не. Размина се с NBA, но за това пък абсолютно всички други опции са на масата. Така че здраве и продължавай да мечтаеш. Обичаме те! Обичаме те! Мише, честит рожден ден и от мен. 30 години е много важна възраст в човешкия живот, защото от една страна все още си много млад, от друга страна обаче си много зрял, за да вземаш важни решения и да ги реализираш с лекота. Искам на първо място да ти кажа, че много се гордея за това, че си мой зет. За това, защото освен, че си много добро, умно и хубаво момче, ти си много уравновесен и спокоен човек, а според мен това е много важно за един щастлив брак. От все сърце ти пожелавам да бъдеш здрав, да бъдеш щастлив, да сбъдваш с лекота мечтите си и знай, че много те обичам. Честит рожден ден, Мишо! На много хора им липсват първите 30 години, а пък ти сякаш ги беше навършил още преди този рожден ден. Така ми изглеждаше на мен, защото, откакто се запознах с теб, виждам един така уравновесен младеж, който е много сериозен, който знае какво иска и винаги го изразява с категоричност. Например, с изключителна категоричност каза едно «да», когато те попитаха «вземаш ли Мария Стратиева за жена?» И това много ми хареса. Направи го почти по казармен устав. От тук нататък аз ви пожелавам с Мария и с прекрасния Никола и Чарли, разбира се, едни прекрасни години, в които да имате много щастливи дни, щастливи мигове, щастливи преживявания, да сбъднете много свои мечти, винаги да бъдете заедно и да се обичате така, както сте се обичали от първия ден. А ние с Сашка да ви се радваме и също да бъдем щастливи около вас, заедно с твоите прекрасни родители Марлена и Иван. Честит рожден ден, Мишо! Всичко най-добро! Аз съм само един юноша десен. Още очаква Мишо Мария на булеварда под Кестен висок. Вятърът свири сякаш с фония, песен от филма Козият рог. Честит рожден ден, Мише! Тази година реших вместо подарък да ти организирам едно видеопослание от най-близките хора. Много се радвам, че именно ти си баща на Ники, защото знам, че винаги ще си до него, ще го учиш на най-доброто. Искам да ти пожелая да си винаги здрав, щастлив, все така лъчезарен, упорит, целеустремен и след още 2 пъти по 30 години да гледаш това клипче и да си спомняш за всички хубави моменти, които сме имали, имаме и ще имаме за в бъдеще. Много те обичаме и те поздравяваме. Аз, Ники и Чарли. Целувки!